Outfit check! Здравейте хора! Днес е неделя и извънредно ще ви вземем с нас на работа в този прекрасен слънчев ден. Хай! Тук вече пътуваме за Румик. Могнем в магазина, така че ще ви взема с мен за мъничко, тъй като е август месец и отпускарски сезон. По принцип неделята ни е почивен ден, но разбира се, когато трябва помагаме, така че да, ще видите малко от работния процес, който понякога е малко изнервящ, но ще видите какво имам на предвид. Идвам да си проверя един от районите, да видим колегите какво са направили или какво не са направили, разбира се. Например, това събота неделя клиентите много обичат да подреждат в кавички, така че това направо ме изкарва извън равновесие. Вуаля! Много е трудно, много. Проверяваме и другия сектор, дали всичко е наред. Ние вчера бяхме тук, но все пак, понеже идваме само за обяд, може да е малко мазало, разбира се. И стигнахме до сектора, който ще сме днес. Това е отдел бани. Тъй като момчета са само двама, малко ще ви разведа да видите. Това е първият етаж. Шоурума ни е на 2 етажа. Тук имаме и секция с промоции. Различни неща, но ще направим друго влогче, което ще е изцяло тур на целия магазин, защото според мен ще ви е доста интересно, особено за хората, които се интересуват от ремонтни дейности. И на втория етаж съответно има доста интересни неща, които са и една идея по-скъпи. Но тук като цяло имаме моноблоци, тоалетни чини, душове, съответно аксесуари, мивки. Но винаги може да заповядате, ако ви е интересно да разгледате. Магазина се намира на улица Мара Бунева, 29 в квартал Романовци. И ето тук ще е моето работно място за обяда. Предлагаме широка гама от различни видове смесители и линейни сифони, но най-добре е да ги разгледате на място. Вече сме на етаж номер 2, където имаме много интересни неща, като паркети, ламинати, интересни плочки, фуги на мапей и още мостри на линейни сифони, където можете да ги пипнете, да ги видите, разбира се да ни задавате всякакви въпроси, това, което ви интересува или това, което се чудите, така че заповядайте. Стоящи мивки, по-екстравагантни плочки и, разбира се, джакузи, защото къде е шоурум без джакузи? А това е нашата гледка от втория етаж. Наслаждавайки се на голямото разнообразие, искам да ви заведа при нашия нов щанд за штори. Штори, които са тип плисе и се предлагат в два цвята, бежево и сиво, и се предлагат в вече уразмерени и готови размери. Демек, избирате си размер, взимате го и направо отивате да го слагате. Супер удобно. А това тук са големите пана за баня, които бяха супер тренди преди няколко месеца. От тях са различните видове ламперия, които ние предлагаме, но не се самувайте да попитате нашите колеги за други видове, защото предлагаме и много неща онлайн, които могат да ви ги покажат на компютър и съответно вие да си ги поръчате. Тук, както виждате, имаме различни видове готови сетове с плочки, мивки и смесители. Това са ни различните видове настилки, които са и за стена, и за под. И съответно са много интересни. Ще направя допълнително видео да ви разкажа по-подробно за тях, защото ще отнеме доста дълго време. Както виждате, имаме душ кабини тук, различни видове мостри, различни видове сетове, много интересни огледала и отново минаваме на шкафовете, които са из целия шоурум.
И отново не забравяйте да попитате нашите колеги, ако си търсите нещо конкретно или имате нужда от съдействие, защото те винаги ще ви помогнат и ще удовлетворят вашите желания. Тара! Представям ви нашето море от рамки. Различни видове, различни модели и много цветове. Може да се рамкира абсолютно всичко, както това огледало. Лего, картини, бродери, каквото си пожелаете по индивидуална поръчка. Така че заповядайте и разгледайте. Тук ви казвам хай! Имаме различни видове огледала, както видяхте, а това са стълбите за втория етаж. Ето ме и мен отново, малко поръчки, разглеждаме фирми и пис. Днес сме на тема баня и ВиК, но може да влезнете в нашия вебсайт, където имаме абсолютно всичките категории и там може да разгледате всичко. И съответно, ако не ви се занимава или нямате достатъчно време да дойдете и да разгледате нашия физически магазин, може да разгледате нашия уебсайт. Него също постоянно се описваме да го обновяваме, защото постоянно имаме нови стоки. Така че всеки път, когато влизате, може да намирате нови неща и нови предложения. Освен това имаме и една категория, която се предлага изцяло онлайн. Тя е категорията за мебели. Ние ги нямаме физически. Абсолютно всички имаме само едно-две неща, но пък може да ги намерите в шоурума на Кармен. Там може да ги пробвате, да пипнете различните материали и съответно да си изберете дадения продукт, който ви е харесал. И след това да го поръчате от нас. Като имате две опции, може да си го поръчате и да дойдете да го вземете от тук. Или да го поръчате и съответно ние да го организираме с доставка с еконт и вие да си го получите във вашия дом. Да. Но разгледайте сайта, ще ни бъде много интересно да ни кажете вашите отзиви и съответно ако имате някакви предложения или някакви коментари, може да пишете под видеото. Big Transition към нашия обяд, който е в най-якия брънч в София, Wonderland. Както виждате, обяда ни е повече от топ. Бум! И вече няма абсолютно нищо починете. Дойдохме да пробваме новото кафе Манчини. И разбира се, заваля, както може да видите. Общо взето на бед се сгромолясва, но всичко е точно. Интересно е, това е втория етаж. Просто е малко тясно, но за центъра това според мен е доста нормално. Иначе, ето това е гледката от мини тараската, ако може така да се каже. Долу са сложили масички за напълка, а пак там е на шеф Манчев ресторанта, защото това кафе е него. Показвам ви и първия етаж, където се намира прочутия бар. Ако сте гледали YouTube сериите на Мачев и Алекс Ковачев, дизайнерът, който го е правил това, ще знаете интересните рафтове с неговия персонализиран бленд. Здравейте хора! Нов ден, нови поръчки и заявки и писане на много имейли. Тук ви казвам хай и ви поздравявам с моето Ice Latte, което беше подкрепата за целият ми ден. Имаме още работа и имейли. И общо взето това беше денят ми, не съм снимала, защото нямаше нищо интересно, но нека да видим след това. Тара! Юху! Зарядното ме Някакви простотики има тук. Опа! Това е стълката с стена. Да. Или не? Да, май. Това е дето е две в едно с контейнерчето. Ихи, това тежи. Тук
Какво има? Това са приставки. О, това сигурно е за... Не знам, за дивана. За нещо. Анти. Какво? Това е за дивана. Титанго. Ето го. Ето го. Тара! Това е горната част. Да. Ето е тук тръбичката. С една ръка е топ. Оф, изглежда много фенси шменси. Е, така ли? А, така е. Но трябва да има още някакви части. Към още една приставка. Тук според тебе какво е? Къде? Не знам. Отворил? Hi. Опа. Вътре има венчета, май, какво е за стената? Да, и ги обълчета. И топ. Ще го махна. Так. Та-да! Тара! Outfit check. Another day, another неделя. Тук сме вече тримата, както може да забележите, и Бейб ни доведе на семейна разходка и кафенце в Лата 87. Тук ви показваме новите чаши и мега яката кафемашина, която 100% сте виждали. А това, дами и господа, е моето мега готино и освежаващо айс лате, за което си мечтаех цяла седмица. Разходихме се малко и по магазините, тъй като аз имам нужда от дрехи, защото нищо не ми става, но днешният ден не беше успешен. След мола имахме среща с нашите в един нов арабски ресторант и както може да видите, порциите са доста изобилни, а храната беше невероятна. След това се разходихме малко, прибрахме се вкъщи и си почивахме. Hi guys! Днес another day, another задачи. Сега дойдохме до общината, защото имаме върнати документи отново за пореден път. Който се занимава с документи, знае да struggle. И след това отиваме пак в магазина да си довършиме реденето. Между другото, забравих да ви снимам нашата нова секция в градината. Не секция, по-скоро разширяваме сектор градина, извинявам се за изказа.
Така че направо ще ви покажа разширението. Който е идвал преди в магазина, ще види разликата. Съжалявам, моя грешка е. Но въпреки всичко мисля, че ще ви бъде интересно, така че ще ви покажа вече е подредената част, няма вече толкова много разхвърляни неща, вече има рафтове, стилажи и така нататък, така че ще ви покажа. Ето ни вече в магазин Руми, където с най-голямо удоволствие ви представям нашия разширен сектор градина, където ще може да намерите много по-широка гама от продукти, които ще бъдат селектирани под определени категории и подредени съответно. В момента все още подреждаме, така че някои от регалите няма да изглеждат по този начин, както виждате някои са и празни. Но ще направим отделно видео, в което ще ви покажем абсолютно всичко завършено и ще ви направим тур на целия магазин, за да се запознаете с цялата наша номенклатура, защото мисля, че би било доста интересно да разгледате този прекрасен семейен магазин. Както виждате, тук, който е идвал в магазина вече, сме преместили лайсните и след малко ще видите и корнизите. Тук малко е меси, имаме малко цветя на пода, защото чакам да сложат още едни рафтове, за да ги сложим. Както казах, все още нищо не е завършено, както може да видите, има някои неща, които са просто сложени там, защото сме в процес на разместване. Но ще ви покажа завършения проект. Ето тук, както казах, може да видите корнизите, комарниците и всичките приставки към тях, както и шторите от втория етаж, които са тип плесе, те също са и в отдел електроградина. Така че може да заповядате и да разгледате. И не забравяйте, че частта с ПДЧ-то не е затворена, е изместена. И след дългия работен ден, това е вече край на нашето видео и на този влог. Много скъпи приятели, предстоят много интересни и нови влогове на всякаква тематика. Ще имаме влогове за пътувания, за работа, за проблемите в нашата работа. Ще разясняваме някакви неща. Също така ще има интересен влог за бебето, което чакаме. Така че stay tuned. Също така не забравяйте да се абонирате за канала, like, share and subscribe. Bye!